Счупена челюст, черепно-мозъчна травма, кома и присъда за лека телесна повреда. Родители на загинало момче от Стара Загора твърдят, че мъж, който е блъснал и убил сина им, е с условна присъда. След свада пред заведение момчето е с счупена челюст. От последвали удар в земята младият мъж изпада в кома и умира от черепно-мозъчна травма. Четвърта година близките му търсят справедливост и твърдят, че прокурорът по делото е квалифицирал нараняванията на сина им като лека телесна повреда. Четири години семейството на починалия Живко търси справедливост. При инцидента нападателят, тогава 27-годишен мъж, след свада удря Живко по лицето, чупи челюстта му. Просто не мога да си го обясня как така от тежка телесна повреда да не го подведат за убийство, а му дават лека телесна повреда. При падането Живко си удря главата и получава тежка черепно-мозъчна травма, от която по-късно умира в болницата. 20 години беше в кома и на 24 август същата година Живко почина, така ни казаха, като отидеме в болницата. Според прокуратурата и решението на съда, Живко е имал лека телесна повреда. В епикризата пише, че наистина, че има счупена скула, но това не го взеха под внимание. Излиза, че експертизата, която е направена, не могат да уточнят дали смъртта е настъпила от удара или от самото падане. Той не пада от само себе си, момчето. И последствие на този удар изпада в кома, получава черепно-мозъчната травма, изпада в кома и тогава почива. Ако го нямаше този удар, дали щеше да почине това дете? Нямаше да почине. Близките на починалия Живко твърдят, че по време на делото не се взима под внимание и потвърдено от свидетели закана за убийство, отправена от нападателя на сина им. Сега ще стана, ще ви избия. Това за мен е закана за убийство, но това никъде не се споменава в мотивите на съда. Семейството продължава да търси справедливост в апелативния съд в Пловдив. Нова потърси другата гледна точка, тази на прокуратурата в Стара Загора. Отговорът, който получихме, е, че случаят ще бъде проверен заедно с разпоредените проверки на стари дела.